Към Благой Бакриев, отиваме към Пловдив, където и към този час продължава предаването на протоколите и изборните книжа. Нощта там проследи Благой Бакриев и сега го включваме, за да обобщи всичко това, което видя той на място. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив! 11 час вече продължава предаването на протоколите и изборните книжа в Международния панаир в Пловдив. Инфаркт на нощ, доста изтощителна за членовете на секционни избирателни комисии. Хората са на предела на силите си. Някои от тях, както виждате, дори спят по столовете от умора. Казват, че организацията е лоша и това е причина за забавянето на предаването на протоколите. До мен сега обаче е председателят на 16-та РИК Калоян Сухоруков. Кажете, отчитането на вота върви бавно и с много грешки. На какво се дължи това? Действително, забавяне в отчитане на вота, поред мен не може да се каже, че има, тъй като все пак трябва да вземем предвид, че се касае за избори 2-1, т.е. протоколите, които следва да бъдат обработени, са два пъти повече. За съжаление, действително има много грешки. Немалка част от протоколите изобщо не са изцяло попълнени. В други части има много грешно изчислени числови данни. На места колегите изобщо не са разбрали самата логика на протокола и отстраняването на всички тези корекции отнема време от страна на районната избирателна комисия. Но въпреки всичко, в рамките на следващия час ще приключим с последните секционни избирателни комисии, които очакват да влязат при нас. Какъв процент от протоколите са попълнени правилно? Към настоящия момент, това, което мога да ви кажа, със сигурност не повече от 15% са абсолютно изрядните протоколи. Бонусът, за който афишира Централната избирателна комисия, допълнителното възнаграждение от 25 лева, изигра ли по някакъв начин някакъв ефект? Ами с оглед резултатите, нали, които току-що ви съобщих, може би по-скоро идеята не успя да сработи. Каква е причината, освен грешките в протоколите, да се получи това забавяне? Значи, пак казвам, забавяне не мисля, че има в едни нормални избори. Обичайно в Пловдив приключваме между 7 и 8 часа сутринта. При избори 2-1 да приключим около 10, мисля, че си е постижение. Сега в момента се обработват документите на секция 448. Колко още секции остава да бъдат обработени? Още 25 секции и приключваме. Имаше във вчерашния ден доста проблеми с машините. Как стои ситуацията в Пловдив? През вчерашния ден в Пловдив преустановиха работа общо 5 машини. Практиката показва, че винаги около 1% от устройствата по някаква причина дефектира, така че не мисля, че можем да говорим за нещо по-различно от обичайното. Има ли невалидни бюлетини? Недействителни бюлетини има. Не сме правили още някаква такава справка, но със сигурност и техния брой не е по-различен, отколкото обичайно. Добре, благодаря ви. Какво обаче казаха самите членове на секционни избирателни комисии? Някои от тях вече работят повече от 24 часа на терен. Нека да видим сега в следващото видео. Отрепани сме, да. Това е мор, това е излагация. Тук сме дошли в 3 часа. От 3 часа нямаше въздух тук. Не можеше да се диша. Лежахме по пода. Всички нямаше къде да седнем. Но имаше хора, които спяха по кишетата, по вдолу на земята, по подовете. Изключително топло. А и тук сме се преместили, за да можем да дишаме. И няма излизане навънка, само е там излизаме и се връщаме. То няма въздух. Прилоша ми много. Аз съм диабетик, кръвната ми захар е 16 и кръвното налягане 150/90. Щях да припадна. Един от полицаите ми каза, че ако си тръгна, напусна палатата, това е престъпление. Това не е престъпление за мен, защото аз съм болна и съм на 56 години. Преподавател съм. Днес имам матура с 10-ти клас. Това, което виждате в момента, направете, моля ви, снимки, е под всякаква критика. Народа изпоналягал, болни, припадат. Това е кошмар. Като овцина на вряха не можеше да дишаме. Преди 3 часа въздух не може. Пълно беше тук. Заспиваме прави. Чакането е убийствено. Цяла вечер сме тук и не знаем до кога ще продължи. Никога не е било така. Но ако следващите пак са 2-1, няма да участвам, наистина. Това просто е кошмар.